Здравейте хора, сега играя с геймер 789, аз съм геймер Динго. А сега аз с Динго. И сега ще... И днес ще за пореден път ще снимаме на нещо яко. Party Games 3 по-точно. Дано да ви хареса как играеме. Да се научите да играете по-добре. Това нещо няма да успея да го направя. Аз пък го направих грешно, имам само 6 точки, а другите имат 7. Аз имам 5 точки, не се фукай, моля ти се. И малко поне точки взимам. Само това ще успея. А не, ще успея. Успях. Имам 14 точки само. Аз имам 9 точки. Така че не се фукай. Аз не се фукам, бе, Дингър. You have... Да, много звезди. Аз по седна имам повече. О, гадо. Най-гадната игра. Извинете хора, че трябва да гледате, но... Ще се изложим. Това е гадна игра. Смотно ме. Не трябва с бързина. Трябва бързина и ще... И е яка игра, иначе. Готово. Аз лично нямам толкова бързина. Не! Точно! Едно дърт само ми трябваше. Едно дърт да сложа. Yes! Лава паркор. Добре, да. Ще спра на пауза за това нещо. Защо? Здравейте, не хора. Не знам с кой цвят съм аз. Аз съм жълто. Здравейте, хора. Аз също съм жълто. Днес пак продължаваме с видеото. Трябва да отсветим възможно най-голяма част. С нашия цвят, който моят лично е жълто. И на двамата ни е жълто. Не знаем каква причина. Моят цвят драстично намалява. И моят. Хора ми е чата. Както виждате, не сме много добри на Party Games. Това ще го спра на пауза. Ще записваме. Здравейте, това е следващия паркор. Това е джингъл паркор. Виждате как ми лагва. Много гадно лаги. Ако на вас ви лаги повече... Лагите само защото... Снимам. В момента снимаш клипа. Знам. Но нищо. Сейвнах се. Сега, както виждате, нищо не се вижда от тук. Оправим се. Единствено на паркорите съм силен. Аз единствено на паркорите не съм силен. Нека. И вече имам 2 звезди. Аз имам 0 звезди. О, това е. Тук трябва да избутваме играчите, за да паднат от полето. Аз ще се старая просто да не падам. Не, аз... Те стрелят! Михима, ще ти избутам, Михима. Ще ти избутам, геймър. Динго, ти не можеш да играеш на това, нали знаеш? Мога. Никога не ме убиват първи. Мен почти никога не ме убиват. Не, паднах. Аз те бутнах. Гедняр. Искам да оцелея до тройката. Те снежни топки да не са на отблъскване 5. Ми да. Двама паднаха сами. И сега остават финалът. Както се вижда, онзи със скинът на Дони от Костенуйките Нинджа победи.
И това беше клипът за днес. И край. През това време това ни беше клипът. Не беше много дълъг, но се надяваме да се научите на нещо от него. Да. И добре. Чао. Чао.